Не, човек, не. Не, прави тук безплатно не трябва, моля се. Кажи му, нема цели, да нема цели. Кажи нещо, Данчо, кажи. Ти махай с камера, каква да гриза. Точно, каква гриза. Много останахме отворени и нещо забеляза. Talking to me. Аре, Геврик, скачай тук в поляната, какво здеш прави? Как ще взеш на тук? Иска това яката мишка да ни цапа въобще. Да, виж как това. Малка. Слушай ги. Ай, Данчо, давай. Значи, тебе ми това круза. Айде, давай пак, напред. Едно минутно мълчание да се изпълня номера. Я ми снимай тук мустака да се видя как е. О, човек! Кой за някой беличко такова. Имаш... Решка! Като такова, като... Не знам, че. Дай го вида. Тук. Ай, виж колко пият тишки. За 10 секунди с дете стъркален. Ай, давай. С засилка, айде, Данчо. Той към вас стъркален е светло. Мисля, води стомника, други Аре, имаш учащи, дай! Как се чувстваш? Не ме оперирайте! Говорим несвързани работи, не те го да слушаш, бе. Майка ти баба на баща! Леката за филмчета. Не може да се вижда тя. Майка и баба на баща ни е покиставам. Дигната е. Кажи нещо да не цапа. Кой да кажем с това камера? Дай, кажи нещо за битиви на винителя. Къде май? Се къпшем се да се трева. Казай, Данчо, не вижда на винче. Ай за битиви репортерите кажи нещо. За битиви репортери от Белцовка, Милчо парк. Немай на приятел